Здравейте! Днес ще ви покажа едно малко по-различно видео. Бяхме на плажове до селцето Олимпиада в полуостров Халкидики. И докато се къпехме и се гмуркахме, видях доста интересни риби, които се плуват в района на плажа, около скалите и в пясъчната ивица, която се намира между тях. И реших да направя едно видео за подводния свят на Халкидики. Реших да направя това видео с цел да се види какви риби плуват по повърхността, горе-долу под повърхността, горе-долу къде се позиционират в дълбочина и в близост до бреговата ивица и най-вече на какво кълват. Направих си един експеримент с една бутилка, завързана от минерална вода, с малко корда и утежнение и с 3 вида стръв. Първо имах малко бели червичета, после мида и накрая намерих на скрите един репан, който така да се каже, го щуках с камъни и го заложих за стръв. Много интересно се получи и беше доста интересно да видя коя стръв ще предпочитат рибите най-вече.
след като сложих репана, активността им доста се увеличи. Това беше едно от най-предпочитаните хапвания за тях и просто наистина много стръмно го нападах. Дори и по големите риби, които бяха доста по-плашливи, когато бях сложил белите черви и мидата, се успяха да се доближат близо до репанчето. Явно това е доста привлекателна стръв за тях, но все пак най-големите риби имаше хубави ципури, сарпи, които в интерес на истината не кълват толкова на местна храна, колкото на растителна. Не посмяха да се доближат толкова близо, но все пак имаше доста големи спарита и други видове риби, които се доближиха до островта и атакуваха доста активно. Сега, когато гледах тези кадри, разбрах защо в Гърция е разпространено използването на така нареченото полиангисто. Мен целта ми не беше да лова, знаех, че на единична кука почти невъзможно да лова да лова някоя друга риба, но с полиангистото има доста по-добър шанс да се хванат риби, защото когато е намотано на стръвта, когато рибите го атакуват от много страни, те успяват да се закачат за някоя и друга кука. Надявам се, че видеото ви е харесало и кадрите, които са заснети на него. Препоръчвам ви, ако отидете към Олимпиада, да посетите плажовете, които се намират там. Наистина са уникални. Вече доста българи ги знаят. Малки плажчета с фин пясък и вътре във водата има скали, има и пясък. Много
много са приятни и с разнообразен живот вътре във водата, който можете да плувате, да снимате и да се наслаждавате на морския живот и на морето около него. Мисля да правя все повече такива видеа, които показват подводния свят на Средиземно море, защото там хода на море и да бъде просто интересно и за по-широк кръг от хора. До нови срещи!